И здравейте всички от YouTube, аз съм Рауър 266 и днес ще снимаме в един много интересен сервер, който се казва, не знам му името, но в него има Skywars и съм с Texture Pack. Да започваме. Ето така. IP в описанието. Влизайте и се забавлявайте. Така. Това е... Нали... Така, сега Skywars. И от тук сервер е пълен почти. И така. Скачате върху това. И влизате в игра. Да, ето. Влизат играчи. Много е яката игра. Влизайте и се забавлявайте с нея. И така. Скина ми е малко тъп. Няма значение. Важното е да игра с нещо. Така. О, Iron Mage. Майко! Сега ще ги кърта, чуе. Хора. Сега направо ще ги кърта. Взимам си яйцата. И ето как се прави. Как се играе, де. Така аз не съм много добър. Не взимайте пример от мене. Не съм от най-добрите. Сега ще си изгуба Iron Mage. Сега ще видите. Така първо... Опа. Фък. Сега тази ще ма замеря с топки, нали? Нали? Ама ти дейминч ли ще ми взимаш? Майко, яла така е. Пиле. Майко на тази страшната е лъва. Леле, ако те фанам, брат. Яла тук е. Фък. Падам. Не. Опа. Не трябва да падате. Едвам не паднах. Фома. Зяпаш ли ма нещо? Зяпаш ли ма? Аре. Взех и двоен дейминч. Айде. Охо. Леле, майко. Роца ли ме, ма? Путко. Веша, бати, нуба. Фък, но ми... Фък. Оставай. What the fuck? Баси нуба. Това е баси нубката. Бе, бягай! Виж, човек. Паси. И мяре. Как да ги прилива? Мами има схема. Ще сега как се прави.
Чи. Фак е! Путка нещастна. Ми какво справиш, че не съм добър? Да. Битката започва. Окей. Така взимаме си единиките. Така. Айрон меч отново. Днеска ми върви. Брадвата няма смисъл. Леле майко. Те още не са видяли нищо от мене. Виж сам. Е така спре. Вижте. Е така. Внимава някой тапанарът. Втори айрон. Леле. Какво ще ги направя сега? Fuck you! Oh, fuck! Oh, fuck! Fuck you, баси педала. Драги зрители, ако съм добър, ми пишете по коментарите. Така, мисля да изиграем още 4 ринки. И това да е за клипа. Т2, но айде пускайме бе. Това. Аз по клипа. Сървър е много интересен, влизате, забавляйте се, нищо няма. Както винаги. Трябва да има един чест, да е това. Това е капан, сега ще видите какъв. Да, знаех си. Влизате, забавляйте се. И така. Ма тук обаче не виждам такова. Фак, не виждам чест. Чест. Къде е честа, е? Уау. Ба. Я да не е отгоре. Скъснявам. Фак, нямам такова. Не знам къде ми е честа, затова съм убивам. Това беше много странно. Дет няма чест. И влизаме пак. Прайс. Окей. Това ми е любим. Любимия ми мап. Каре, почвай. Вижу го е. Айде. Абе, айде. Така, драги зрители, той е мап и другия и свършвам за този клип. Айде. Само още един човек. Моля ти се. Вижте в дат, като удрите нещо и става някаква така сива.
What the fuck, влезе. Sky Wars. Да, аз съм най-жалкия. Да. Почваме. Давай, почваме. Така. Ми се падна. Право няма да ми кам. Няма да ви кам. Сега ще телепортация. И взимате каквото можете. Принципно факто почти е тук. О, бързо го взимате. Бия го. Не съм кой знае какво. Аре. Майко! Леле! Учай да взема всички аран мечове. То съм уби. Бошки. Аре! Мъжки. Бъзловци. Сега обаче... има бе. Фък. Трябва да ем. Виж го нулба. Яла тук е. Путю Путев. Кой? Това е последен мап и това ще е за клипа. Така. Обирате всичко, както си знаете. Трябва да намеря Iron меча, който е някъде тук. Яш ми кура! Да, драги зрители, това беше от мен. Аз бях Raw266. IP в описанията и чао!